Това съм заслужвам. Той атмосферата моята е добра, ама пак. Той няма да говори. Това виждам, че всички сте тук, да ти просто приказваш. Ще ни кажеш, какво се случи? Какво се случи? Кажете ми какво го направим. Знаете ли защо се задържам? Които са така професионални, които са полицаи.